Здравейте, хора, в днешното клипче ще играем на EA Sports FC 24 Mobile. Ако искате още такива клипчета, си го към банката и харесите това клипче. Нека клипчета започва, това беше от мен за сега. Нали, аз съм разгледал в камера, не е много лоша играта. Сега нека видим маркета. То по принцип маркета е като предишната игра на EA. И да, тук продавам Лукако, защото вече ми трябва. И да, нека да ви покажа моя отбор в играта за сега. Да, не е да е добрите, ама да сега е добър. И ще разцъкаме сега head to head. И да, ще дойда на когато влеземе в игра. От доста дълго чакане осъзнах, че сървърите за Head to Head не са готови и така че ще играем кличето vs Attack. Ви кажа интересен факт. Във vs Attack ви впуска с един отбор 65 overall. Не е почти винаги така, ама през повечето игри, които аз съм играл, е така. Мисля, единствените промени, които са с UI промените, нали? И че PowerShot-овете от FIFA 23 дойдоха в EA Sports FC Mobile. И нали смениха как изглеждат самите пакети, точно няма Star Pass, смениха как изглежда и самото XP и както подчертава Ванко, тия промениха анимациите на при гола мрежата са сменили. Да, сега смениха и емотиконите и смениха как изглеждат самите играчи. Сега ще ви извадя една снимка как изглеждат самите карти. И нали за сега тия карти много не ми харесват. Не, до някъде ми харесват, но обаче за сега като няма спешъл карти много не ми харесват за сега. И нали смениха с FIFA Coins с FC Coins и FIFA Points с FC Points. И доколкото знам, единствените неща, които ви се пазят, са мисля, че логотата, екипите и емотиконите, които си имали в FIFA 23 Mobile. Малко към играта не мога повярвам, че ударям две гради наведнъж. Моя забавен каданс. Това не мога да го разбера много, ама нищо. И нали това точно сега иска да ви покажа пакетите. Това е единственото нещо, което се променя, само да гледате самите пакети, анимацията си е еднаква. И вместо Division Rival Points е Competitive Points. И аз не знам защо. вече съм амечерен, но окей. Play и цъкаме на Live Events, имаме Pre-Season Beta. Имаме челенджи, които да ги минаваме за FC Points или за GMO и такива. Има на Division Rivals vs Attack или Head to Head. То препоръчам Head to Head и тук аз пък Head to Head vs Attack. Добре, тук имаме Challenge Daily мачове на Премьер Лига, Ла Лига, Бундеслига, Лига 1 и Uber Eats и серия А. Нали, сега ще изиграя едни от скил геймовете в Pre-Season бетата. И да, най-сетне го минах. Най-сетне. И по принцип искам да ви покажа как изглежда, как зарежда самата игра. И сега ще ви покажа след броени секунди. Добре, сега пускам играта. Арбе, телефон по-бързо, моля, и моята имам към си YouTube клипче. Така, добре. Ето как зарежда самата игра. Показва самите лиги, с които са подписали и на UEFA Шампионска лига, Лига на конференции и тия другите. Това, ако говорим от FIFA 23, не е много променено. Единственото нещо, което е променено е малко самия цвят, където там вместо FIFA Mobile пише FC Mobile. И там отстрани другото, което пише на него пак FC Mobile. Сега ще заиграем една vs Attack игра.
за да ни даде малко работи. Не даде FC Coins и джемове. Добре, сега пуснах играта и ме пусна. Много му слаб подбор, човек. Срещу моя само на мен най-лошото ми е вратаря. Ама това е си отделен въпрос, нали? Нали, тук много не мога вече да кажа, защото вече съм казал повечето работи в посредата на клипчето и да. И ще ви оставя да се насладите на геймплея. Добре. Направихме доста добра игра. Много добре игра направихме, бе, хора. 9 на 8. Много добре се представихме, да. Но това не е най-добрата игра сега в FC Mobile. И сега имаме ново допълнение в отбора. Едерсон, за да заменят тая 68 карта вратар. И да, ако ви харесва клипче, се абонирайте с камбанката и харесате това клипче. Това беше от мене и довиждане до следващото клипче, най-вероятно.